Здравейте, приятели! Днес това е новата поредица и тези зомбита ме дразнят, ще се отдалеча от тях. Това е новата поредица и в нея ще правя ревюто на нудове. Най-после умирах. О, темпо! Какъв късмет. Тъй. Като за финал ще експлорна това темпола. И така. Значи този мод се казва Real Death Mod. Може да си го изтеглите от сайта наречен Skydas. Ще направя отделно видео как да си изтегляте модове и да. Та в този мод, когато убиете някой си моб, да кажем крава, той ви дропва, тя ви дропва, по-скоро или съответния мод ви дропва глава, доколкото разбра. Що на мен не ми дропна? Да. Ако го направите с един специален меч, го дропваше. Мисля, че се казваше... Ето го. Ще видя как се сега ще ви покажа как се крафтва. Той се крафтва... Значи трябва да убиете Ендер Дракона заради него. Значи трябва да ви ногтите на Ендер Дракона. Добре. Значи първо убийте Ендер Дракона, после играете чак тогава с модове. И като убиете някой моб, който и да е, да кажем аре кравата отново ще ползвам. Здравей. Защо? Между това нещо, колко атак демидж? 16 атак демидж. Не е малко. Но защо не ми дропва глави ми е въпрос? Сигурно май... Изчакайте малко, изчакайте. Ще се върна, изчакайте още малко. Добре. Махай се. Така сега ще ви покажа как се крафтва един нож, който ви е нужен за мода. Така. Значи трябва ви Carving Knife, който се крафтва последния начин. И Jar of Blood, който не знам как се крафтва, може да разучите повече за мода в интернет. Нека се направя една къщичка от крафтинг тейбъли. Добре. Сега толкова съм се лигавил. Заповядай. Значи малко полшанки. И се получава Carving Knife, някакъв енчантмент. Така дали сега ще стане? Умирай! Умирай! Това нещо едно атак демидж ли е, бе? Къде си макрал? Я чакай. Изчакай, как се прави това, е? Как се правиш? What? Добре, изчакайте, ще разуча и ще се върна. Добре хора, значи за финал ще ви обясня как се убиват. И за финал също ще експлорнем и темпола. Да видя, просто ми е интересно какво има вътре. Carving Knife за какво се използва? Когато убиете, нали, съответния моб, аз исках да убия крава. Бейби дракона и Ендер драконската глава, мисля, че са в Енда, има нов моб наречен Бейби дракон, който не е чак толкова бейби, но както и да е. Значи, с този нож цъкате дясно копче и рау, не знам какво е това сигурно са били дробове, това е сърце, това е стомах, а това е мозък.
Добре, да видим кравата какво ще ни дропне. Дясно копче. Значи трябва да го задържите. Ледър и каухайт. А с тебе какво мога да построя? Нищо. Просто като са. Добре. Хубави материали за сега. Опа, ще. Това нещо мога ли да се взимам и на готово карвинг найфа? Това ми е интересно. Това има ли крафтинг или? Да, има крафтинг. А това няма. Не знам какво може да се дропне. Я чакайте. Game mod 0. Да видим колко XP ще им даде. То не може да се мята, бе, мой. Какво да не би трябва да го изпия. Да го изпия. XP ботъл. Букук. Добре. Така. Значи пак ще трябва да си построя карвинг найфа. Ока, няма проблем. Значи да си направя едно място с крафтинг тейбъли. Ей тук, просто. Защото когато си премахва майките, нали. Карвинг найф, така. Значи бейби дракона, бат. Това е магма хед, зомби хед. Така. И на вещица. На какво друго да взимаме? Не бе. На пик. И ми останала спайдър. Така, нека да започнем с спайдър. Той ще ни дропне. Да видим. Спайдър лек. Какво мога да построя с теб? Нищо. Не знам тогава за какво се използва. Стринг, кокали и каквото беше дропнал всичко преди малко. Така, вищицата. Глас ботали, кости, така, така, така и така. Добре. Пикхеда. Каквото пускат други. Пикхайт. Танен пикхайт, а с него може да си правите броня. Аха. Добре, окей. Така, бейби дракон хед. Той ще дропне 2 бутс, така. 6 диаманта, 16 ендър перли, Eye of Ender, не 16, но още. Между другото, бейби дракона е 1000 демидж, а пък ендър дракона е 200 демидж. Обяснете ми това нещо как става само. Да знам. С контрол ли беше? С контрол Alt, контрол Shift, контрол дясно копче. Как се изхвърляше наведнъж, бе? Както и да е. Добре. Бат. Трябва да дропва нещо страхотно. Батвинг. За какво ни е Батвинга? Ами... сега ще ви покажа. Само тия гадни неща да ги хвърля. Так. Крафваме си това нещо. Залагаме си го. Пишеме... Така ще се издигна много нагоре. Пишеме Game Mod 0. Падаме отколкото искаме високо, но не взима full damage. Ето. Даже още веднъж ще демонстрирам. Даже ще се стигна на по-високо. Game Mod 0. Падаме си отколкото искаме високо. Но виждате, че не ни взима full damage. Game Mod 1. Там се дей, така. Така, бяхме стигнали. Добре, магмата не знам какво дропва. Магма крим. Всички знаем какво е това нещо. Зомбито, според мен ще дропва просто ротен флеш. И каквото си дропва нормално другите неща. Макар че не мисля, че зомбитата дропват мозъци.
Макар че точно това ядат, не би трябвало поне повече повече мозъци да дропват. Вълна, ламп, така нещо за ядене дропна, доколкото видях. Между другото, тези човешките работи, които дропва, може да си ги изпечете, но все пак хранят и не ви добавят нищо такова хънгър-мънгър. Хранят си ви. Да знаете. Това ще го изхвърля. Ще натисна това. Ще се го взема. И така. Сега скелетън, крипър, таковата. Това е по-скоро оселот. Вилиджър, слайм, ендър дракон, нашата глава. Аз ако имах скин, ще да ми се появи моята глава, но аз нямам скин, както виждате. Ето. Не знам. Добре. Просто ще дропне 30 голденайдната. Един кабелстон и още един стак. Кокали и тези човешките работи, които се ядат. Вилджър ни дропва айрон, кокали, повече човешки неща, които ще ги изхвърля сега. Между другото, ако се чудите как правя това, просто си насочвам мишката към каквото искам да изхвърля и Q. Ако някой не знае. Тъй. Сега крипъра ние скелетен не видяхме. Скелетън, какво дропваш? Отново човешки работи. Вие сериозно ли? Това е някакво... Това според мен ще ми дропне граунд, гънпаудър. Колкото за едно TNT. И пак човешките работи. Това не са го измислили много добре. Бягай! Дойде. Всичко искаме, добре. Това е по-скоро селота, не котка, както казах. То ще им дропне пак човешки работи. Колко мозъка има това нещо, бе? Колкото животи има. И рауфиш. Да, очакваше се рауфиш. Вилангера дропва много яки неща. Аз ще го показвам. Без това. Мисля, че да. Нали? Да, показах ви го. Добре. Айрона ми се връща. Айрона ще го запазвам. Слайм. Според мен ще ми дропне слайм болс. Казах ви. Това е ендерман. То ще ми дропне 2 ендер перли. И човешките неща, което много ма дразни. Тъй, ендер дракон хеда ще ни дропне. Сега ще покажа. Толкова такова, толкова ногти, толкова диаманти, толкова перли, толкова и нашата глава ще ни дропне човешките работи. Така, сега тебе ще те хвърля. Вас ще ви премахна. Добре, айде долу. Така, следващите глави са няма повече. Добре, да преминаваме към следващия айтем. Значи с дракон ноктата може да направим една хубава броня, която пази доста. И ето този меч, който е 16 атак демидж. Това е Ферлит с коситили. Това е на ендер дракона спауна. Това е на бебето дракон спауна. Къде е? Странно. Къде е ти? Къде е това, бе? Може да направим и супичка от баб. Слинк. Не знам дали отрябва или не, но не ми се и така. Добре. Ето го и на бебе дракона. Бебе дракон, който е 1000 демидж. И въобще не е бебе дракон.
Просто няма кожа. Ето го как изглежда. Просто няма кожа и е 100 000 пъти по-бърз. В Инда, значи трябва да убиете създания, 2 създания, общо имат 1200 демидж. Аз мисля, че с този меч и бронята от Дракона ще имате късмета. Знаете, че тя се прави след като го убиете, така че ви пожелавам късмет. Спорт айтем. Кое е това, бе? Ама то ти дропва различни айтеми. То как се крафта? Аха! Какво ми дропна? Нищо. Значи може и да е Soul Bolt. Soul. Как се крафтваш? Това е голяма просто. Ама те не могат да се стакват, разбрах. По-като той спя, нещо мога ли да крафтна с това? Не. Странно. Ето можем да ги опечем всичките. King Days, така. Ами това бяха всичките айтеми, доколкото знам. Но мисля, че видях и нещо тук. Ама това са просто бронните. Това ще е за мода, сега ще експлорна темпъла и ще ви покажа как, нали, са... В смисъл ви дропват главите. Аби, че разбе. Верно е, този свят аз бях играл и се чудя защо ли преди малко имаше дупки много. Експлорна ли съм, поне чувствате да писам. Не ми се вярва да не съм го експлорнал, защото дори на Creative съм много любопитен. Не съм ги експлорнал, ама съм експлорнал TNT-тата. Така нека осветим ефективно равината. Я между да проверя едно нещо. Геймод 0. Геймод сега 0. Как не умрях? Това е тъп. Лада! Право да ми взема демидж. Така, половин сърце. Така, дай още 3 пъти. Готово. След като умра, искам да видя просто къде ще ме спамне. Давай. Това блокче е тъпо. Даже ще го поставя и него, за да ми взима повече демидж. А това за да се скачвам. Добре, и къде е спална? Между другото, в играта ще ви спални с тази книга и пише и всякакви неща. Ауч! Не! Пазете се от Бейби Дракона. А на мапа нещо друго странно. Значи това е спална на сървъра. Ако отидете малко по-надясно, ще намерите темпо. Ако имате минимап, ще го видите. Съветвам ви тогава да си инсталирате мода. Сега ще дам и сида. Сид! Ето го и сида! Доста е дълъг. 9, 7, добре. Това ще бъде за този мод. На мен лично казвам ми хареса сега да излизам бързо от този свят, че Дракона ще ми скъса ушите.
И няма да показвам всъщност как дропва. В този клип няма да го кача, че. Всъщност, може би ще го кача. Не знам. Нямам си на идея, но има едно но. Чао.